Приятели, здравейте! Това е моята елха. Ето и нея. Вижте какви готини крачки има върху нея. Това е моята елха. Моят дядо Коледа. Моят снежен човек същича. Тук има още нещо, което не се вижда. Ето го Мечо Пух тук, който си закачил. Това тук. Една каруча селенче. Ето тук. И добре. Ето е елхата, ето там, която купихме. И сега ви води към друго нещо. Моята стая. Ето да забележи нещо ново. Радвам се, защото вижте. Страхотно е. И добре, това беше хора. Довиждане.